Здравейте хора, аз съм Дарек Джи и сигурно се чуете откъде имам легло, откъде имам чест, откъде имам печка, откъде имам ферма за шугаркейн, откъде имам мина. Това би трябвало да бъде третия епизод, но втория епизод беше прекалено дълъг и не можа да се качи. Така, сега ще легнем да спиме. Да, сега мисля да ходим малко в мината. Да, направил съм си другите там неща, които ми трябват. Така. Сега ще влизаме малко в мината каса. Между че ще направя още една каменна кирка. Каменен кирчок. Така. За да можем после пак да копаме. Ама нямам торчи. Нямам торчи, както каза баби. Сериозно няма никъде тук да има колец. Щом няма да има колец, почвам да копая тук на стаичка. И тази стаичка ще бъде за да намирам колец. Колец. Надявам се да намеря. Колец ми трябва, бабешо. Добре, така, ядърти имаше ми, да, има и още. Сега да си извада лопатата. Чакайте, тук няма ли брайтнес? Sensitivity size. Ето, brightness 100%. Ето почти нищо не променя, ама както и да е. Всъщност променя и сега кашупата търчи. Да, виждаш се, могат да спамват пак мобове. Което е кофти. Поне докато аз съм без торчо ще игра с такъв брайтнес, после пак ще си го сложа на 50%, където ще изляза от това.
Инвентара ми се напълни с буклуци. Добре, аз дойдах тук за кол. Кол няма ли да има? Кол, малко колец ми трябва. Между другото, ставам гладен в играта. Сега представям си, като го махна това всичкото, да има само едно купче кол. Когато сега съм копал с тая кирка и преди бе... Оф, нищо. Да, една така стая. Една кирка и още малко от другата. Така че ако реша пак някъде друга да си правя такава голяма стая, ще трябва да си взема 2 кирки. Камен някой една айрон, че ми остане пак даже сила. Това клип ще бъде дълъг 10 минути. Някъде там. Надявам се Майнкрафта да ви е любимата поредица. Мен лично Майнкрафта много ма кефи. Не знам защо, но много ма кефи Майнкрафта. Добре, тук има дърт, има такова... Има бая кавостъл, ще оставя тоя и половин. Така... Трябваше тук инвентара, ще направя ключето най-дълго. Ооо! Спокойно, бе, няма никъде да карам, бе, само ела, моля се. Преди беше много близко. Там, спокойно няма да вкарвам в дупката. Това беше за да ти кажа, че си добре дошла в моя така наречен дом, в кавички. Защото аз не знам историята на Майнкрафт. Това Майнкрафт изобщо майче няма. Това бъгнато ли е, бе? Майнкрафт изобщо няма история, майче просто се едно, че съм първият човек на земята и започвам да оцелявам, така да се кара. Аре мръдни са. Така. Браво, браво. Натам, точно натам си. Айде, няма да те заболи. Тръгвай натам, бе. Тръгвай натам. Майко, убита. Просто не ми трябваше. Тук ще имам тупка за други ловтички. Не бе, не дей да ядеш, бе. Дупка. Тук ще заобграда и ще си сложа просто една и ще сложа просто така стълбички. За зомбитата да не могат да влизат. Ала аз имам лопата, бе. За какво се мъча?
се мъча? Я дай мъжката. Какво се мъча, бе? Значи... И аз не знам какво се мъча. А така. А така. Оп. Елатка. Прасе. Пращо. Пращо елатка, брат. Виж колко яко. Тук ще има дупка за прасе. Да знам. Тук ще ми бъде нещо като работилница, може би да сега ще бъде удирт. Така вече наближават лимит минутите. Така че сериозно ли нямам дърво? Милки правя вратички. Слагам тук и тук ще ми бъде нещо като работилница. Между другото, торча е прекалено близко до това. Трябва да го сложа някъде по-надалеч. Това кой ма би? Зомби! Кога се спална, бе? Как? Бързо лягай да спиш. Какво? Сега лягай бързо. Аре бе, трябва да изгориш. Гори. Дене. Трябва да е ден. Дене. Не ли ден, бе? Аре, лягай. Това мисля да бъде всичко този епизод. Благодаря, че гледахте. Коментирайте, оценявайте и ще съм в следващия епизод. Чао!